Neka se ispravim da se pomolim za sestra. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти, ние отново и отново заставаме пред Теб и знаем, че няма да Ти омръзне нашето заставане на молитва и Ти искаш да общуваш с нас и ние пак идваме при Тебе, такива каквито сме и сега Те молим за сестра Розалия, Ти знаеш, че в нейния дом е ад и знаеш, Господи, че Кристина е вързана от болестни, зли или чисти духове и сега ние се съединяваме с Божия дух и в името на Господ Исус Христос ви заповядвам болестни, зли духове, които измъчвате нашата сестра Кристина, дъщерята на сестра Розалия, да напуснете духа й, да напуснете тялото й, да отидете там, където Господ е определил място за вас, да напустите душата й и да не се връщате и да не увреждате друга душа. В раните на Господ Исус Христос, Кристина да бъде здрава и серена за слава Божия. Господи, смили се и за сестра Розали, укрепи здравето й. Народа е казал, болен ли си бил или болен си гледал. Нейният живот е свързан с проблемите на Кристина. Освободи Кристина и да настане мир и радост в този дом. Господи, помилвай ги. Амин. Имаше непрекъснато благодат. Да. Да, има сила. Има сила. Ела да те помазвам. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух за благословение, за изцеление, за вечен живот и помазанието на Божия Дух да бъде върху Тебе и да премине върху Твоето, върху съпругата и дъщеря Ти. Амин. Така, може да седнете и да предложите песен. 593, моята молитва. 593. Thank you.
О, какъв чуден спасител! Той небето презря за мен. Сам жива като най-прост жител, как човек да е изкусен. Знаете ли, май никой няма. Не я ли знаеш се това? Не я знаеш. 576. Thank you.
400. 46. И аз не разбрах. 446. Като казвате, не гледайте надолу, а така и казвате на моите чула. Yeah.
13 глава от Евангелието, от Марка, от 19 стих надолу. Защото през ония дни ще има такава скърб, каквато до сега не е имало от началото на създанието, що е създал Бог и няма да бъде. И ако Господ не съкратеше ония дни, не би се спасил никой човек. Но поради избраните, които Той избра, е съкратил дните. Тогава, ако някой ви каже, ето тук е Христос или ето там е, не вярвайте, защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци и ще покажат личби и чудеса, за да превъзстят, ако е възможно, и избрани. А вие се пазете, ето казах ви от напред всичко. Но в ония дни, след оная скръб, слънцето ще потъмне и месечината не ще даде светлината си. И звездите небесни ще изпопадат и силите, които са на небето, ще се разклатят. Тогава ще видят Сина Човечески да иде на облаци със сила и слава голяма. И тогава ще изпрати ангелите си и ще събере избраниците си от четирите вятра от края на земята до края на небето. Вземете подобие от смоковницата, когато клоните стават меки и пускат листа, знаете, че е близо лятото. Тъй вие, кога видите това да се сбъдва, знайте, че е близо при вратата. Истина ви казвам, няма да премине този род, докле всичко това не се сбъдне. Небе и земя ще премине, ала думите ми няма да премина. А за оня ден и час никой не знае, нито небесните ангели, нито син, а само отец. Внимавайте, бъдете будни и се молете, понеже не знаете кога ще настане време. То прилича както кога някой човек, отивайки на чужбина и оставяйки къщата си, даде на слугите си власт и всеки му своя работа. И заповяда на вратаря да бъде буден. И тъй бъдете будни, понеже не знаете кога ще дойде господарят на къщата, при вечер ли, или сред нощ, или кога петли пропеят, или на разсъмване. Та кога дойде ненадейно, да не ви намери, че спите. А каквото вам говоря, говоря го на всички. Бъдете будни! А може да седнете. Преди да продължиме, ще трябва тук да се извина за неправилното тълкуване на 37 стих. За боговете на бащите си не ще помисли ни желание на жени, нито дори някакво божество ще уважи, защото ще възвеличи себе си по-горе от всички. В другите преводи също е показано по някакъв начин, нали, ни желание жен на руски, на испански, на какво беше там и на английски, ни желание, моля? Данаил е това. Данаил, да. За което стана спорове с брат Юри, ни желание на жена е писано тук. А аз съм го превел за жена, ни желание за жена. А тук е на жена. Т.е. той няма да има тия желания на жените. Аз не знам какви са желанията на жените и не мога и да ги тълкува. Но една буква за и на прави това. Смисъл е различен. Коя глава е Данаил? Коя глава е Данаил? 37 глава Данаил.
И за това не бива да се препирваме и да се караме и да доказваме, че дали едни преводи говорят там за желанието на богинята, каква беше там, аз това не го приемам. Ще може ли антихрист да се занимават богини, като той иска да стане бог? Но върху прочетеното слово говориме за последните времена, какви ще бъдат белезите за последното време. И тук има обърквания. Вие много добре знаете, че Божия църква, педицатните църкви проповядват, че редът ще бъде такъв. Първо, ще стане грабването на църквата, които са готови, ще бъдат грабнати, ще бъдат отнесени някъде в пустинята. Даже аз слушах Пери Стоун на времето и два тук в НДК-то и той казва, че американците са приготвили много консерви, които са в пустинята, скрити и когато дойде антихрист и те ще избягат там в пустинята и ще изкарат, трябва да изкарат 2 години и половина на консерви. И Пери Стоун говори, че американците там са скрили консервите и аз вече знам, че там има консерви и като дойде антихрист, който ще има такава власт, че ще има властта на Сатана и той няма да знае къде са консерви. Разбирате ли какви учения се проповядват? И тук той казва, не им вярвайте. Не им вярвайте. А какво ще стане и какъв ще бъде реда, разбираме от една друга притча, но и той казва тук и пак изопачават нещата и казва, избраните, казва, са евреите. Евреите ли са избрани? А Юда Искариотски избран ли? Кои евреи? Они евреи, които са в църквата. И казва притчата за лозарите. И ще вземе лозето от злите лозари и ще го даде на други. Кои са тия други? Църквата. Това е. И нали, аз съм чел някои такива на баба, това беше там, Бона. Те не е само баба Бона, там беше богослови, нали, професори, че Господ ще отнеме Небесното царство от израелския народ и ще го даде на българите. Защото ние, българите, сме по-послушни, ама майче не сме чак толкова послушни. И още един момент, когато Господ казва още една притча, че това няма да бъде така, ние ще я прочетем и нея. Друга притча им предложи той, като каза, Царството Небесно прилича на човек, посел добро семе на нивата си и когато човеците спяха, дойде врагът му и пося между житото племени, па си отиде. И когато израсна злакът и даде плод, тогава се повиха и племени. И като дойдоха слугите на стопанина, рекоха му, господарю, нали добро семе посеяхме на нивата? Откъде са прочие в нея тия племени? А той им рече, враг човек е сторил това. Слугите пък му рекоха, искаш ли да идем да ги оплевим? Но той рече, не, за да не би като скубете плевелите, да изкубете заедно с тях и житото. Оставете да расте едното и другото заедно до жетва, а по жетва ще река на жетварите. Съберете първо плевелите и ги свържете на снопове, за да се изгорят, а житото приберете в житницата. Приберете първо плевелите. Първо плевелите. Защото това, което тия, които учат за грабването преди голямата скърб, казват, че първо ще бъде приберето житото и тогава плевелите. Какво ще прави антихрист, ако той църквата бъде грабна. Те са си негови. Те са си негови, даже тук по-надолу обяснението. А той им отговори и рече, сеячът на доброто семе е син човечество.
Нивата е тоа свят. Доброто семе, това са синовете на царството, а плевелите са синовете на лукавието. Врагът па, който ги посява, е дявола. Жетвата е свършека на века, а жетварите са ангели. И тъй, като съберат плевелите и ги хвърлят в огъна, тъй ще бъде и при свършека на тоя, както събират плевелите и хвърлят в огъна, тъй ще бъде и при свършека на тоя век. Ще изпрати син човечески ангелите си и ще заберат от царството му всички съблазни ония, които вършат беззакони, и ще ги хвърлят в огнената пещ. Там ще бъде скърцане с зъби. Тогава праведните ще блеснат като слънце царството на отца си. Който има уши, нека слуша. Който има уши, да слуша, нека слуша. Сега обаче не е така. Жетвата е едно време. Аз си спомня, когато жънеха, първо жънеха житото. И по нивите, и по старничната стърчаха отделни търни, борени, какви беха там, които са били и житото. Нали, жънат житото около борена и той си остане да стърчи. Сега обаче момента не е така. Комбайна събира всичко и го меле, и плевели, и жито, но го отделя. Едното отива за огъня, другото отива в хамбара. Но начина, по който Господ го казва, това означава, че първо ще бъдат оскубани плевелите и ще бъдат изтребени, и тогава ще дойде и съблазните, много жестоки съблазни. И той казва тук, че ако Господ не ги прекрати, няма да се спаси нито една плът. А тия, които са плевели, какво представляват? Които са били посяти от дявола. Има синове на царството, има и синове на дявола. Кой е такъв син на дявола в първата църква? Юда Искариотски. Той беше син на дявола. И такива човеци има и между нас, и в този свят, и те ще бъдат. А ние виждаме, че всички тия бедствия, които стават, поразяват тия, които са деца на дявола. Ние се молиме за нашия народ, Господи, да няма жертви. И няма жертви. И няма жертви. На много места по света стават събития, тук-там някой пострадал. И когато се молиме, Господи, опази народа ни от катастрофи, от земетресения, от наводнения, обикновено брат Христос става, казва ми се, своите си ще ги опаза. Своите си ще ги опаза, обаче дяволските не обещават, че ще ги опази. И сега това, което стана в Гърция, това, което ние четахме в Даниил, и в Езекиил, вижте какво завършва. И ще се съдя с тях чрез мор, кръвопролитие, ще излея върху него и върху полковете му и върху многото народи, които с него се пояждаш дъжд. Камена градушка, огън, сяра. Това нещо започва да става. Чухте сигурно, че е в градушката, в къде беше там, в около Спритли, е била колкото топка за тенис. Представете ли си топка за тенис, такава градушка бие.
И ако си навън и те запердаш и такава градушка, какво ще се случи? Ще умреш. Еми ще те убие. И тия земетресения, които стават сега в Гърция, сега този професор, за да ни успокои, казва, тук на Балканите вика малки плочки и стават леки земетресения. Вие вярвате ли този професор? Защото аз не му вярвам. На Балканите. Ами в Вранца малка ли беше? Лекичко ли беше земетресение? 12 атомни бомби. А в Перник? Кога се разтърси тук цяла България, цяла София и Перник? Лекичко ли беше? Това е за да се успокои народа и да не се плаши. Обаче ние трябва да говорим истината и да кажем: плашете се, народе, български народе, плаши се, защото ще дойде нещо страшно. Ако се покаеме, ако викаме милост Господи, ще се изпълни това, аз го вярвам, че от Господа. Своите си ще ги опазя. Своите си ще ги опазя, където и да сте. Където и да сте. Верижната, няколко дни преди тази верижна катастрофа, аз го казах от тук, но не знам дали сте го чули. Започва верижно унищожаване на плевелите и търните и бодилите. Но своите си ще ги опази. Удра се една кола в един тир, двете врати се отварят, двамата изкачат, следващия удар е на това, който идва отзад, блъска вратата и тя отива отдолу под тира, смачкана, но тия двамата са живи и здрави. Трима. Колата е смачкана. Така ли беше? Трима. А? Семейство, трима. Семейство, трима, но те са невредими. Защо? Защото Господ ги опази. Той знае как да ги опази. Той знае как да ни опази пред тия бедствия. Но тия бедствия ще дойдат. Не може да не дойдат. Те ще дойдат. А кога ще дойдат, това чухте какво каза Исус. Нито ангели, нито сина, а само те знаят деня и часа. Защото ние бехме при нейния брат и нейната, как се казва, снаха, астрология. Астрология. Казвам сестро, преди малко това, което ви казах, това е лъжлива наука. Ако имате такива астрологически тълкования и гадания, свърлете и от домовете си, защото те са дошли от Вавилон. Тогава Вавилон са вярвали, че земята е плоска и се държи на рогата на някакви биволи там. А са вярвали в звездите. И когато се роди едно дете под тая звезда, той ще има такъв характер. А когато се родат бама близнаци, на същия ден един има един характер, другия друг характер, ама това вика е само част от съдбата на човека. Съдбата на човека е в ръцете на Бога. Така и Господ казва, че знае всичко за всяка катастрофа, която става по Слънце. Той знае защо става. И той е който може да промени нещата. Той е който може да те предпази. Да каже: не тръгвай, не се качвай на самолета, защото той самолет ще катастрофира. И ние сме свидетели на такива неща и аз съм лично потърпеш. Не съм потърпеш, а избавен. Веднага взимай самолет и се връщай в България. Следващия самолет катастрофира. Аз трябваше да се върна с следващия самолет и Господ ме предпази и ме опази. Затова избраните са тия, които Бог ги е призовал да бъдат Негови служители. Той ги е призовал. Наистина, израелският народ също е призван. Той е призван да изпълни Божията воля и той ще бъде защитен и опазен в последно време, защото ще настръхне срещу него целия свят. И армията не само на Арабия и на
два места на джихадисти, но ще се настроят всички срещу тех, но тогава Господ ще се прослави, както се прослави в 6-дневната война. Не знам точно, но армията на арабите беше около 800 хиляди, а еврейската около 200 хиляди, и то знаете ли какви? Старци, момичета, жени, в техната армия, нали, може би знаете, че и жените служат. И от тогава задължително е жените да ходят войници. И ако отидете в Израел, ще видите, че по летищата на други места момичета с автомати обикалят. И тая армия направи заразил арабите. Направи ги заразил. 800 хиляди на армия. Да не говорим за защо? Защото Господ ги пази. Така ще опази и църквата си. Не се плашете. Оле, какво ще правим? Сега и ме питат. Сестри, какво ще правим, като дойде Антихрист, какво ще ядем? Абе, още не е дошъл, бе. Кой знае кога ще дойде? Па и да дойде, Бог ще ни нахрани. Колко време той храни Израел? Колко? 40 години. Умряха ли от глад? Не умряха от глад. И нас ще ни храни, не дайте да треперете и да се плашите. Но това е, което той казва, не го казвам аз, че за оня ден ще настане такава скръб, каквато до сега не е имало и няма да има след нея. И няма да има след нея. И ако Господ не съкрати ония дни, няма да се спаси нито един човек. Нито един човек. И тогава, кога тогава? Когато слънцето потъмне. Потъмня ли слънце? Не. И месечината не даде светлината си. И силите небесни се разклатат. Тогава ще каже на ангелите си: идете, починете краища на земята и съберете моите избрани. И ще ги събере. И сега някой си го тълкува. А това се отнася за израелския народ. Израелския народ ще бъде събран, починете краища, и до един те ще са така е. Пророк Даниил, пророк Езекиил, пророк Захария говорят, че ще бъдат събрани от целия край. Но аз ви питам, слънцето спре ли да свети? Месечината спре ли да дава светлината? Разклатиха ли са небесните сили, за да се изпълни това? Не е спрял. И това се отнася за последно време. Не се отнася за това събиране. Наистина Бог ще ги събере и Той ги събира. Когато бех първия път в Израел, държавата Израел, населението беха 5 милиона. Преди един месец имаше информация, че вече са 8 милиона. 8 милиона. И ще продължават да се увеличават. И ще съберат от целия свят. От целия свят. И този въпрос за Антихриста е много любопитен. И сега не е важно, аз знам, аз съм го видял, Бог ми го е дал във видение, във сън, да видя Антихриста. Не прилича на арабин, не прилича на руснак, не прилича на той, ако беше сега Трамп, той па, косата му е червена. Не прилича на нито един. Прилича на красив мъж, черна коса, с бело лице, красив, строен, хубав. Ето, Той е Антихриста. Той ще бъде. На възцаряването на Антихриста ще присъстват франкмасони, комунисти, антихристи и евангелски пастири. И евангелски пастири ще присъстват на възцаряването на Антихриста. Затова бъдете будни. Внимавайте какво слушате. Внимавайте какво слушате. За съжаление ще бъде така, а той може би да наближава времето, но има едно нещо, което
Трябва да го помните и да го знаете. Няма да стане, докато не бъде възстановен храма в Йерусалим. Нали, говори се, пише се, че всичко е готово. Всички камъни, дървета, всичко за храма е готово, направено, само да се изглоби. И те сега направиха един подобен храм в Бразилия. Не е той. Пише, защо? Защото пише, храма ще бъде въздигнат на същото си място, а не в Бразилия. Ще се опитат да заблуждават хората. Бразилия, на друго место, в Америка не. Там може да има подобни храма. Но храма ще трябва да бъде на пъпа на земята, казва апостол Езекиил. Там, на пъпа на земята. Пъпа на земята е Йерусалим. Това е истина. За да не се съблазни некои. И затова, когато проповядвате такива учения, да знаете, че попадате под проклятие. Ето, днеска ще дойде Христос, ето там е Христос, ето Той е при Бенихим, ето Той е при Висарион, ето Той е некъде си там. Проповядвате други учения и това не е вярно. И когато ме питате, когато дойде Висарион, брат Петре, дошъл е некъв, преродил се Христос, да отидем ли? Аз ви казах, ето, прочетах ви това и казах, не отивайте! Тук Исус казва, не отивайте. А всички се върнаха и отидаха при Висарион. Е, какво е това? Кого слушате? Исус или човек? Защо отивате там? От любопитство! От любопитство! А отстъплението е повсеместно вече. Защо? Защото апостол Павел казва във 2 Солунци, 2 глава, а преди него ще дойде отстъплението. И ние виждаме, че по целия свят, по всички църкви има отстъпление. По-възрастните, сестра Ваня може да ви каже, някои по-възрастни ще ви кажат какво беше, когато ние бехме млади, тая църква тук. Муха да бръмне, ще си чуе. Какво страхопочитание? Не само тук. На Вил Марко, в православната, на Бачо Киро, в аптеската. Сега е развилта на работа. Вилнеят, крещат. Гледах сега някакво по интернет, но не може в присъствието да крещиш. Вау! Вау! Така ли? Иисус ще те гледа. И ангела ще те търпи. Имах два, впрочем, един сън на времето. А апостол Павел пише до Ефесяни. Да не се чува вик, крясък, нито смехори, както прилича на свети. Чува ли се смехори по църквите? Ами чува се. Чуват ли се крясъци? Ами чуват се. Чуват се. Сънувах сън, че съм ученик. Отивам в класа, сядам и виждам, че всеки ученик има в ръцете си един блок и рисува съседа си. Обаче като погледнах по блоковете, никой не го рисува както е, а го карикатури. Всеки карикатури съседа си. И ми дадаха един, брат Петре, сяда и почвай да рисуваш. Това време идва учителя, но учителя е Исус. Той застава до черната дъска и гледа. И никой не му обръща внимание. Всеки си рисува комшията или рисува ориентал, или той, или мен не рисува. Рисуват се хора. И той стоя и накрая каза. Ученици, ученици, защо се занимавате с празни работи? Слезна и си излезна. И ученици почнаха да се рисуват, ама него го нема. И той ми каза, ела с мене да влезем в другия клас. Влезнахме в другия клас вече по-модерни. Всеки държи фотоапарат и снима. Штрак, штрак, он я снима, той я снима, он я едни и други се снимат. Те са по-деизпителни, по-нали такива. Той застана до амвона,
Стоя, накрая пак. Те на него не му обръщат внимание. Те си се снимат един друг. И накрая. Ученици, защо се занимавате с празни работи? И си излезна. И в такива църкви хората си мислят, че Исус е между тях, ама той си излезна. Това беше снимането и рисуването. А сега какво е? Чалга вътре в църквата. И мислите, че Исус е там между тях. И във Варна, като бехме, една мадама там се кълчи на амвона и казва, аз ще танцувам пред престола на Бога. Така ли ще танцуваш? Така ли ще танцуваш пред... Знаеш ли какво е пред престола Бога? Огън! Херовиите, ангелите не смеят да се доближат до него. Тя ще се кълчи пред престола на Бога. Какво е това? Отстъпление! Разберете го! Отстъпление! Бягайте от такива събрания, защото се заразявате. То е заразително. Пастир Симеонов ходиха на конференция в Найроби, Нигерия. И имаше представител, 50-ти баптисти, конгрешани от всички деноминации и православни наши, православни. Това беше делегация българска от всички деноминации и католици. И като се развилняха, вика, и започнаха, първо започнаха да се клатат, да пеят и да се клатат. Като после развилняха, почнат владиците и тия католиците гледат като оплашени. Гледат и викат, какво става тука, бе, къде сме дошли, каква е тази конференция? И казва, на 15 минути се сменяват преводачите, нали, и той бил преводач. И всичко е, нали, с там, не механизирано, ми радифицирано и слушаш на твоя си език, нали, която проповядва той от различни страни. И такива, вика проповеди, гръмки проповеди, това ще стане, онова ще стане. Обаче интересно, вика, първия ден православните и католиците гледат така, мируват си като оплашени. Втория, третия ден ги гледам и те почнаха, вика, да метат брадите насам натам. Защо? Защото ги фана същия дух. Фана ги същия дух. Свърши конференцията и като излизаме от залата вънка, то залата е един грамаден плакат. Нарисуван Исус Христос и нарисуван там самата зала на конференцията, все едно НДК. Исус стои пред залата, дигнал ръката нагоре и казал, Отче, прости им, не знаят какво правят. Цялата конференция беше до тук, с едно изречение. Прости им, Отче, не знаят какво правят. Не знаят какво правят. И сега хората казват, имаше страшно помазание. Танцувахме, падахме по земята, търкаляхме се, и сега продължават да ми хвалят там едно събрание. Няма да ги отдумваме, но обади ми се една сестра, ау, ти не знаеш какво помазание има там. И там беха ходили две наши сестри и отишли там, легат по земята, ловат се за ръце и почват да се кръкат. Свещен смях, събират се краката и така в кръг. И почва да се кракат. Свещен смях. И дойдоха дома и казват, брат Петре, искаш ти да приемеш свещения смях? Викам, да, искам. Седи, вика, на стола, ние се молим. Те застанаха, положиха ръце върху мене, обаче аз усетих, че по краката ми полази студените тръпки на сатанинското присъствие. И само казах, Сатана, вън от краката ми те! Ало, ти похоли Святия Дух! Ти похоли Святия Дух!
За съжаление, една от сестрите вече е с диагноза шизофрения, а другата има големи проблеми. Казвам го това, абе, нали сте християнки, бе? От 30 до 50 години ходите на църква. Нали четете тая Библия? Имало ли е такова нещо апостолите да се зафанат и святите жени да се фанат на едно хоро там да налегат и да се кракат? Има ли го това Библия? Не. Ама има ли го? Не. Еми нема го. Брат Индат ме пита, абе, брат Петър, това има ли го в Библията? Еми викам, кажете, той е, па нема го. Па нема го, защото бехме на едно такова събрание. Бехме в един дом, дойдоха Швеция, ние не знам, офектно и са, какви са. Пастерите отидаха в спалната, качиха се на леглото и почаха да скачат. Скачат на леглото, ще скъсат пружината и там братята викат, ама какво е това, брат Петър, това библейско ли? Ама как че е библейско? Ние трябва да станем като децата. Значи като сидем едно, качвайте се на спалните и почвате да скачате на спалните. Да станем като децата, да приемаме и да вярваме като децата, не да правим глупости като децата. Децата правят глупости. Но всичко това е отстъпление и то трябва да дойде. То трябва да дойде. И тогава, след това пълно отстъпление, нали, тогава ще дойде и Антихрист. Но, като дойде, ще има голяма скръб. Такава скръб, че той сега има, той сега е имало. Ако ние нямаме представа какво е било в ГУЛАГ, какво е било в бившия Съветски съюз, какво е било в Беляне, какво е било там. Нали, чели сте изтезаван заради вярата, нали? Знаете какво е станало с Харалан Попов. Ама такива хиляди като Харалан Попов и такива, които са избити и ги няма, обаче кръвта им вика за отмъщение. Кръвта им вика за отмъщение. И всичко това и в момента върви в Египет, Нигерия, Сомалия, Сирия, деца, гледах едно интервю на американския президент, го питат, одобряваш ли поведението на тия там джихадисти, ама как ще управляват? Те решат глави на деца, вика и на жени. Какво са това? Те са идиоти, те са дивачи. Режат главите им. Обаче, ние гледаме и сме безучастни. Когато Харалан Попов отишъл в Швеция и разказал цялата история, попитал църквата, вие знаете ли за това, което става в България, за този концлагер Беляне, че там е пълно с християни? Знаехме. Молихте ли се за нас? Пълно мълчание. Молихте ли се за нас, когато бехме в концлагер? Мълчание. Какво значи това? А не са се молили. За какво да се молим? Те си добре. И ние сме си добре. За какво да се молим сега за тия сирийци там? За египтяни. Защото и аз не знаех. Аз бех наежен срещу араби, срещу египтяни, обаче се оказа, че в Сирия има много християни. Египет има 8 милиона християни. Милиона. И там ги избиват. И ние чуваме нещо, молиме ли се. Сега искам да ви предам благодарността на сестра Дона, която минали път цена тук и се молихме за нея. Тя сега е много добре, обади се, радостна и благодари. И казва,
че обиколала много църкви, но никъде не са й оказали такова влияние, такова внимание, както на, на Булина на Ливада. Никъде не са й оказали такова внимание. Но тук няма да си загубят сестрите наградата. Вие помните, че аз попитах, има ли някоя сестра, която би се съгласила да я заведе до последната спирка, дори да пътува с нея до гарата, да я заведе до гарата. И знаете ли какво стана? Помните? Една сестра дигна ръка. Една. А тя мисли, че всички сме като нея. Една сестра са. Може ли още някой от вас да я заведе до спирката? Моля? Не, защото вие пътувахте с това, пък Виолетта каза, че няма място с това. Не, ви сега, аз знам, сестро, че и ти, и аз, и всички ще си намерим оправдание. Но, един ден се моля, имах много интересно видение, че се разхождам из една градина. И разговарям със Святия Дух. Това беше видение. Видението върва в една градина и питам, святи души, това святи души, и той ми отговаря. Все едно си говорим, като с приятел. И казвам, какво най-много пречи на изцелението? А той ми отговаря, гордостта и осъдителния дух. Гордостта и осъдителния дух. А защо България помазанието е толкова слабо, и толкова малко хора се обръщат към Бог. Защото теорията ви е много голяма, но практиката ви е много малка. Теорията ви е много голяма, но практиката е много малка. Нали? Никога не осъждам, но аз се обадих на някои сестри, не могат ни да я вземат от... да я доведат, нали, от гарата, и всеки си има работа, не ги усърди, наистина всеки си има работа. И се намери една сестра, Норчето, и тая, о, веднага отивам сега на гарата, ще я посрещна, как да я позная, с червена дрешка ще бъде, къде да я вода, доведи у нас. Да поговорим, да се помолим, и я доведе към 10 или 11 часа, и си отиде. Отиде си, но тя и се оплакала през това време, че е измръзнала. Във влака било много студено. И ние сега мислим, че е много топло, но тая нощ било много студено. И тя веднага изтичала, купила едни чорапи, подарила и ги. И още нещо, оплакала се, че някакво лекарство си е забравила, отишлото, подарила и лекарството. Доведе ги до нас. Докарахме ни с брат Георги. Качихме от тук, закарахме сестра. Дойде с нас. Виолета. Нали? Виолета. Седела е с нея 1-2 часа. И сега тя казва, никъде не съм била посрещната така. Никъде. Ето християнството на практика. И знаете ли кого посрещнахме? Исус. Исус. Дойде на гарата, няма кой да го посрещне. Няма кой да го доведе до нас. Няма кой да го доведе тук до Болина Лива. И няма кой да го изпрати. И няма кой да го... Това е истина. Това е истина. Саду Сундар Синг се моли, коленичени пости, няколко дни е в пост. Исусе, моля те да ми се явиш. Исусе, искам лично с теб да говоря. Лична среща искам с Господ Исус Христос. И изведнъж в колибата му се тропа, на вратата застава един просек, откъсани дрехи, обувки, и той каза, абе, махай се от тук, бе, аз толкова важна среща имам. Изведнъж просека блесва, застава Исус пред него и след това изчезва. И Саду разбира къде да намери Исус. При нуждащите се. При он, който има проблем. При то, който има нужда. Там
ще намериш Исус. Много пъти съм ви го казвал, дано не сте го забравили. Ето тук по-надолу живеше една жена, която, ще го повтарям да го запомня, която беше сляпа, няма и глуха. И ме поканиха да се моля за нея. Нито можеш да разговаряш с нея, нито можеш да чуеш от нея, нищо. Тя седи на един стол. И започнахме да се молиме. И докато се молихме, такова помазание ме изпълни, ама такава радост и такава сила. През цялото време тая жена, сълзите и ето като чека, сълзите и тя само викаш. Глуха, сляпа, няма. Една седмица тая радост и това помазание вървеше с мен. И аз мисля, какво ли ще стане, дали Господ няма да ми открие някоя тайна, дали нещо голямо няма да направи Господ и очаквам да стане нещо, защото постоянно съм в това радостно състояние. По рейсовете, по трамвайте, отвътре ми кипи, аз пея в душата си и хората се обръщат, викат, той е пиян, сигурно нещо не е вред. Обаче радостта не мога да я справя. И накрая казвам, Господи, откъде извира тая радост? Какво ще се случи? И Святия Дух казва, нищо няма да се случи. Радостен си, защото бе глух, ням и сляп. И ти ме посети. Затова си радостен. Разбрахте ли ми? Разбрахте ли ми, ако искате да бъдете радостни? Посетете някой, който има проблеми, който има нужда от утешение. Само да го оставите да си поговори с вас. Има такива хора, които няма на кого да кажат нищо. Няма на кого да кажат нищичко. И затова ще има изненади. Някой сега ние казваме, че добрите дела не ни спасяват. Ама апостол Павел казва, че Исус дойде и ни промени, за да вършим добри дела. Промени ни, за да вършим добри дела. Не знам, мисля, че е към Ефесяните. И така запомнете тия думи. Теорията ни е много голяма, а практиката много малка. А такива хора, които теорията им е много голяма, се наричат книжници. Книжници. А на практика са много слаби. Малко да се похваля, когато работих 6 септември, 30 души специалисти и инженери се опитваха да намерят една повреда в хидравликата на един... Фактически хидравликата и на мотокари, и на електрокари една. И не можаха да я намерят. Разглобиха до частички, до не знам какво. Сега славата не е моя. И накрая техническия директор, понеже по същото време ме наричаха там професора, професора, понеже говоря за Бога, за вярата, и те, он е професор там, аз ще го оправя него, главният инженер. Професор такъв, ще те оправя. И дойдоха с техническия директор и казват, пак опрехме до теб. Какво ти трябва да откриеш повредата? 3 дена, главният инженер. 30 дена, 30 инженери. Търсим повредата, той ще намери за 3 дена. Елате след 3 дена. Помолих се и казах, Господи, къде е повредата? В резервуара. Не може да бъде, Господи. Ма не може. В резервуара автомобила не върви, защото има повреда в резервуара. Ми не върви. И не става. И се оказа, че е точно в... И когато дойдоха,
генералният директор и директорите и казва, открил ли повредата? Главният жар. Открил си вятър. Викам, открих. Открил си вятър. Викам, сега ще видим вятъра. И генералният казва, дайте му 20 мотокара, които не могат да работят хидравликите, да ги оправи. За колко време ще ги оправиш? За 20 минути. Елате след половин час. Добре, ще дойдем след един час. Дойдоха след един час, той събра всички инженери, извикаме мене и казва, казвай къде е повредата. В резервара. Те, ха-ха, в резервара. Не може, не може. Не може да бъде в резервара. Обясни им на тия професори. Понеже и генералният знае, че ми викат професор и подиграва се с мен, али, професора. А вика, ти сега им обясни на тия професори, вика. Къде е повредата? Обясних им. И те се разбръмчаха, не може да бъде, бърм, говорят, не, не може да бъде. Той. Другари инженери, млъкнете, всички замълчаха. Има много случаи в живота, когато практиката надвива теорията. Това е един такъв случай. Вие 30 дена не можахте да откриете и този човек за 3 дена откри повредата. Отивайте си по работните места. Така и в вярата ни. Това, което сме го научили, тук трябва да го приложим на практика. Не само на теория, а да го правим на практика. И въпреки, че беха обещали, който открие повредата, ще получи награда телевизор, тогава телевизорите беха по 400 лева, Петър Велев, понеже е професор, му дадоха 70 лева награда. И аз ги дадах там на бригадата да се почерпат. Това е. Върши Бог чудеса. Кога? Когато почваме да прилагаме на практика християнство. Да прилагаме на практика. Пише ли? А повярвайте, ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат да пише. Ма не, то е за специални хора. Ма кои специални? Кои специални? За апостолите. Ма не пише за апостолите, не е верно. Не пише, че апостолите ще полагат ръце. Пише повярвалите. Вие повярвали ли сте? Не повярвали сте? За вас се отнася, не за апостолите. Апостолите имат друга задача. Апостолите имат задача да организират църкви. Да организират църкви, да поставят дякони и пастири и да продължават натам нови църкви. И това, дето се наричат някои апостоли, без да са апостоли, това какво означава? Сега аз да се наричам патриарх или някакъв митрополит. Това е глупост, това е лъжа. Сам себе си да наричаш апостол или митрополит или не знам какъв. Това са апостолите. Отиват, проповядват на невярващи хора, невярващите хора, вярват, образува се църква, те ръкополагат там, пастир ръкополагат дякони и продължават натам. И продължават. И така, помнете, когато чуете за дати, до година, тая година, оная година, има ли дати, не го вярвайте, защото Исус казва. Никой не знае. Не може някой специален човек, дошъл от Америка или дошъл от някъде, той да каже, че тая година ще бъде това или това. И по-надолу какво иска от нас? Да бъдеме какви? Будни. Будни. А и да знаеме на всеки какво Господ му е дал да върши. Всеки от нас трябва да знае, господаря на къщата е дал на слугите си, помните ли какво? Власт! Запомнете тая дума. Господаря на църквата е дал власт. И сега питайте евангелските богослови, имат ли власт апостолите? Ама не, те са като нас. Ама имат ли власт?
Ама не, властта е на Господ. Е, да. Ама когато Исус се молеше в Гесимане, какво каза? Помните ли какво каза Исус? Отче! Властта, която беше дал на мен, аз я давам на тях. Аз я давам на тях. А вие казвам, нямат право апостолите да имат власт. Е, нямат, ама имат. Имат. Дали ми власт. И още, може ли да ги почитаме? Не, не може. Те са като нас. Това е идолопоклонство. А Исус казва, 3 глава, 36 стих. Който ми сложи, отец ми ще го... Почете. Какво? Почете. Почете. Ние обаче няма да го почитаме. Отец моя да го почита, обаче ние апостоли и такива свети няма да ги почитаме. Еми, ако искате ги почити. Ама отец ще ги почете, тия, които му служат. Защо не искаме да ги почитаме? Защо? Защото сме се смирили много ли? Защото сме се възгордяли, бе хора. Възгордяли сме се и затова не искаме да ги почитаме. Ама не, ние не искаме да им се кланяме. Ами не им се кланяйте, ама ги почитайте. Почитайте, уважавайте. И затова всеки един от нас трябва да се моли. Господи, каква длъжност си ми дал на мен? Какво трябва да правя аз? Аз за себе си знам. Господ ми каза, излез и говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. Говори! Говори! И аз казах, Господи, аз съм трудно речив и такъв бех. Много трудно речив бех. И много бех притеснителен. Много се притеснявах. И поради тая причина и да си знам уроците като ученик, не можех да изкарам шестица, защото се притеснявах. И само един представител на Министерството на образованието ме забеляза и ме изпитва там. Той каза, ела тук при мен. И аз сега да ми направиш един електромагнит. Как ще го направиш? Така, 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 така ще го направя. Пробваме. Ще проработи ли? Ще проработи. Шестица. Първата ми шестица. И втората, като отивам на на... Как се казва там? На края Матура. Матура ли? На матурата, да. Той пак там в комисията. Ето го, силата идва. Седни, успокой се. Той е видял, че съм много притеснител. Успокой се, бе, човек. Втората шестица. И сега казвам, Господи, много съм притеснител и не може. Моля ти се, ако може, брат Георги да пропел. А ако може, брат Теди, кой си? Не може. Брат Никифор? Не може. Сестра ми? Не може. Еди, не може. Не може. Той казва, че не може те да говорят и да проповядат. Ти, и аз казвам, Господи, ама защо аз? И чувам. Защото ти добре ме познаваш. А аз мисля, че не го познавам. А той казва, че го познавам. Защото ти добре ме познаваш. Затова ти говори. И аз за себе си знам, че трябва да говоря. Обаче се опочиха много хора да ме спрат. Абе не става. Не се получава. Измете ги, Господ. Ей, страх ме е да го говоря. Който се опочеше и ми каже, няма да говориш, нямаш власт, не си назначен от комитета първи, отива си направо на другия, след два дена го няма. Страх ме е да говоря. Защо? Защото Бог е казал, ти, айде спрете ме. Аз съм ви казал, обажда се по това. Зърр, телефона ми звъни една вечер. Ей, на тебе кой ти е разрешил да проповядаш? Бог, че ти дам аз един Бог. Знаеш ли кой се обажда? Знам, е ли некой комунист или некой антихрист? Ще ти кажа аз на тебе, комунист и антихрист. Обажда се началника на дирекцията
по вероисповеданията, професор ли е, не знам какъв е там, Иван Желев. Забранявам ти да проповядваш до месец септември и мокваш. Обаче до месец септември явно е било през юли. Излезна досието му другаря, професор Иван Желев, агент на Държавна сигурност, секретар на комсомола в Духовната академия и повече не е началник на дирекцията по вероисповеданията. И от септември той вече не е началник на дирекцията. Каквото на мене ми казва, с него се случи. Немам нищо против него, сега съм научих, че провежда някакви беседи в църквата Свети Георги и хората са много доволни от тия беседи. Доволни са, че той говори много хубаво, проповядва и така нататък. Това казвам, че за себе си знам какво трябва да правя, да говоря. Питайте вие. И още нещо. Ми е казал, полагай ръце за изцеляване на болни. Господи, кой съм аз да полагам ръце? Кой съм аз? Полагай ръце за изцеляване на болни. Полагай. И когато започнах да полагам ръце за изцеляване на болни, надигна се вой срещу мене на времето, нямам право. Ти нямаш право. Църквата трябва да избере един човек от дяконите или човек с одобрен характер, а моя характер изобщо не е одобрен, който духовното ръководство да положи ръце върху него и да го въведе в това служение и да полага ръце за изцеляване на болни. Това беше преди 40 или 50 години. Още не се е събрало духовното ръководство и още не е положило ръце за такъв човек. Много има да чакат болните духовното ръководство. Само че аз им казах, вие не сте духовно. Е как не сме? Вие сте църковно ръководство. Вие сте църковно. Духовното ръководство приема духовните неща и ще каже, нека има повече хора, нека да се молят за болни, нека да гонат духове, нека да полагат ръце за изцеляване на болни. Да има повече, за да може църквата да бъде изцелена. И да се научат, и Святия Дух ще ги научи. Да, ама ако положи ръка на болен от рак и той не се е изправдал и не вярва, може да му удари рак. Ами може, затова го питаш. Вярваш ти, че Исус е Син Божий? Вярваш ли, че е умрял на Голгота на кръста? Вярваш ли, че е възкръснал? И ако той лъже, за него сметка, ти си опазен. Но ако той каже, не вярвам, не вярвам, че е Син Божий, не вярвам, че е възкръснал, и ти положиш ръце, ще ти тресне демон. Защото аз съм сигурен, че рак е демон. И сега вие казвате, да, ама Илия Миланов, еди кой си, кой беше там? Благовест Белев и други полагат ръце на невярващи хора и те оздравяват. Не знам как оздравяват и докъде оздравяват. Не знам. На Господ на тех им е казал така, на мене ми е казал по това начин. Човека, който е дошъл за изцеляне, трябва да вярва, че има Бог. Ако не вярва, ще бъде осъден. Ще бъде осъден. Ако той каже не вярвам, ще бъде осъден. Добре. Въпроси върху тая много болна тема, ако имате. Извинявай, от Езекиил коя глава чета? Кое? Езекиил коя глава чета? Езекиил 38. Това е 13-та глава от Марка. И всичко това, което Исус казва в 13-та глава и в другите места, където говори за последното време, небето и земята ще преминат, но тия думи няма да преминат. Тия думи ще изпълнат точно. А ако ние се опитваме да ги нагласяваме според нашите разбиране и според нашите устави на църквите, няма да стане, само ще си изпатим.
Samo ще се изпатим. Будни ли сме? Или сме задремани? Какво значи да бъдем будни? Когато дойде съблазън, когато дойде изкушение, да го усетим, да го познаваме, да се противиме. Не сте се противили до кръв. А ние си приемаме съблазните, и като ни казва, това е от Бога, то не е от Бога. Не се молиме, не търсиме и после, оле-ле, какво стана с нас? Какво стана с нас? Значи няма въпроси, затварям Библията. Искам да питам нещо. Питай. Бяха в Гърция, седнах на земята, сложих шала и викам, Боже Исусе Христе, искам да ми дадеш някаква работа на морето ли ще бъде, няма значение каква е работа, просто на морето ми се падна с тръпното на хубава работа, за една бабичка да гледаш. Да. Обаче беше много, така беше близо до морето, палмите имаше много хубава градина до нас. И веднъж бабата ми казва така, Мария, слушай какво ще кажа. Е, тук стои в градината един човек, лежи там навън. Много хубав човек, млад, хубав, обаче вика лежи навън. И не знам защо, много е красив човек. Така може да няма крайно човек, е, зато и стои там в градината. И бабата и дядото се легнаха, и аз се към чака, аз ще взема храна. И ще, обаче бях се взимала една книжка на Исус Христос и се задържах там под една лампочка. И аз викам, чакай да отида да взема хляб от магазина, защото нямаше хляб. И си сложих там работи за храна на човека и си тръгнах да отивам в фурната. И като тръгнах да отивам на фурната, обаче казвам на тая книжка на Исуса Христи, отивам да нося хляб на този човек, да е в градината. Обаче имаше едни стълби, като излизам от хора на апартамента, има 15 стълби, да слязам надолу, защото нещо по-нина ли имало там, не знам какво. И като слизам по стълбите, нещо ма спъна, ама така щех да падна по стълбите, но не паднах, спъна ме нещо. Обаче аз продължих, отидах си в фурната, взимах хляб и точно като отивам на фурната, направи страшно впечатление, ми изправали една котка, никога няма, не беше черна, беше нещо кафява. И ма гледаше така в очите, все едно, че ангел да ти предвори. Никога няма да го забравя това нещо. Гледаше ме. И аз обаче викам, бе, в името на Исус Христос, какво е това? И си продължих, влязах си вътре в фурната, вземах хляб. Един хляб сложих за човека. И отидах и тази котка ме чакаше и мина през цялото време. Що ми даде малко хлеб? Да, чакаше ме и тая котка и отидах ми точно от това място, дето лежи човека. И тя се изправи на задните лапи и ме гледаше като човек. Обаче аз свикам да не иде котката храната на човека, забърдя се. И си и тръгнах. Обаче не ли съм взимала хляб от бабата, не мой хляб. Като стана бабата, викам, слушай, Кирия Сула, да ти кажа нещо. Ти като каза, че този човек е гладен и стои 5 дена там, викам да сложа нещо храна, но взимах от твоята храна. Понеже нямаше хляб, взимах, ходих да купя хляб. Тя каза, добре си направила. Това добре си направила, защото викам, иначе ако взема, вземи не ми хляб. Не мое, това е лъжа. И така, и после нещо ми вика в другия ден, нещо ми вика, вземи нещо, храна и излез навън. Чух някакъв глас, ми каза, вземи храна и излез навън. И вземах един човек, робеше от коша и аз му дадах храна. Дай вземала нещо, бях правила един кекс. И му дадах на човека и му дадах 2 евро от чантата. И после отивам на магазина, имаше 3-4 майка и дъщеря и 2 малки бебенца.
Жената ми каза, ние сте от Сирия, може ли никъде ви бъдам нещо? Викам ми, разбира се, щом са от Сирия и чужденци, аз работя, но може да ви бъдам нещо. И ми каза, гладна съм, може ли да ми вземеш едно шише олио, да ми вземеш и спагети и доматен сос? Да. Защото вика сме гладни. Викам, що си гладна, ще ви взема един хляб и крем беше покрит. Обаче викам, навънка има и други хора, които един дядо имаше на хайката, стоеше на една количка и аз му взимах кифла на него и един българин навън, който беше от нашите и той беше гладен на пътя. Викай на него, че там, дали го стан, ма не знам какво, какво беше това нещо, дед масло. И каква беше тая котка? Ето е притеснава котката. Котката е животинче като всички животни. Но всяко животно може да бъде овладано от някакъв дух или да бъде употребено. Помнете си за магарицата на Бала. Какво направи? Тя не иска да върви напред. И той почна да я бие и да я ругае. И тя му проговори човешки глас. И тогава му се отворих очите и видя, че един ангел е застанал пред нея и дава път да върви натам. Значи, ние не виждаме ангелите, не виждаме какво става в духовния свят, но може да реагира и котка, и куче, и аз съм чувал и за биволи, които са пучали, когато е имало нещо, усещат, нали, са минавали от някъде, където е било някакво капище или такова, са ми казвали хората, че те усещат, животните по-усещат от нас духовните неща. Усещат духовните неща. Да. И още нещо искам да кажа. Но не се плаши ни от котка, ни от куче, ни от... Още не реагира. Ама като си решила да отидеш да му дадеш, някаква храна, изпълни го. Изпълни го, защото е лошо, когато ние намислим нещо да го направи, после не го направи. Изведнъж тялото се разболя и нещо започна да му тече от пръстата кръв. И бабата вика, дядото ще умре. Обикам, но няма да умре. Но няма да умре. И нещо ми каза да напиша много българки. Отидах при някакви българки на компания. Обикам, дайте на мъж, дайте на нещо подписано, какво пише. Бог Исус Христос иска да бъдете по-гръцки. Но никой не знаеше. Казвам, пише, дори и отидах по един грък и той не знаеше. Викам, аз стои за думи, ще го напиша. По-гръцки му написах. Викам, ако вярваш в Бог Исус Христос, може би, като отидеш там, ще бъдеш изцелен от Бог Исус Христос. И наистина дядото се върна, но беше хванал някакъв грип и лежеше болен. Ама вече това му премина операцията. И беше болен от грип и едва се люшкаше. Обаче почти са вече започна да става. Викам, не искаш на село да бъдеш изтерен, да вървиш и да си добре. Викам ми, да, искам да вървя, да не съм болен. Викам, в името на Исус Христа, стани и върви. Подскокна този дядо, като започна да върви е така, и цяла година вървеше, бабата не вярваше, че дядо си ще бъде изцелен. 95 годишен беше. Слава на Бога. Добре, сестро, сега, кажи, брат Христо. Ама преди това аз искам да попитам, ама бъдете искрени. Страх ли ви, ако котка ви мине път? Не. Има ли някой да го е страх? Не. Добре. Защото лукавия действа по това начин. Като мине котка, викам, няма да ни наврява, ще ни върви. Първата част тук от Марка, дето я четахме миналата събота. Да. Който е на нивата да не се връща, който е на покрива, да не слиза. Това за войната ли е или за последното? За идване? Това е за войната. За войната.
И молете се това да не става през зимата, пак ли за войната? Еми война е, то трябва да има някакво събитие. То не се отнася за сега. Ако някой е на покрива, да не слиза от там. Или да си седи на покрива ли? Ако някой е вън от града, да не влиза в града. Да не влиза ли в града? Седите на полет и да чакате да дойде антихриста. Става въпрос за когато Йерусалим е заобиколен с войски и изкупан роб около него, за да бъде превзет Йерусалим. Тогава, за тогава се говори, не влизайте в Йерусалим, защото ще бъде страшно клане. И те не са повярвали на думите на Исус. И от другите градове, които са били съсипани в Галилея, жителите са отишли и са влезнали в Йерусалим. А той казва, не влизайте в Йерусалим. Обаче като не слушат, те са влезнали в Йерусалим и загива 1 милион народ. Ако не са влезнали и си избегали по планините, нямаше да загиват. Това е заливата добре, ама като е на покрива на къщата, защо да бъде не излизат? Защо като е на покрива, това са плоски покривите там, защо да не излизат да взима? Защото ако е на покрива, може да оцелее. Защото като дойдат войниците долу, те няма да се качат по покрива. Да, логично. А ще отидеш на улицата и може да те унищожат. Бремените и кърмачките е зле, когато е война за тях. И иначе пише така, каза Господ, говори. Когато... За смокината, когато клони така, ако види, когато видите, че става това, това е когато слънцето напотъмнее, звездите почват да падат, луната... Загуби светлината си. Значи, тогава е близо лятото. И че става това, да знае, че той е близо до вратата, когато станат тия неща. И смоковницата, не казахме нищо за нея, че когато разблисти листата си, вие знаете, че наближава лятото. Така, по същия начин, когато видите тия събития, да знаете, че е много близо. Слънцето, луната, звездите. За това трябва да станат. За тия събития. Слънцето, луната, звездите. Те трябва да станат тия събития. Не, ясно, това ще е за... Визуално всичко. Когато изригна някакъв вулкан в Северна Ирландия ли беше, и цяла Северна Европа беше затъмнена, слънцето се затъмни. Самолетите можеха да летат. И самолетите спреха да летат. И някой казаха. Исландия. Добре, това е в Европа. Сега проче на глава. В Европа, Англия, самолетите не летат. И някой си помислиха, ето го белени. Не е така. Слънцето ще няма да даде светлината си за цялата планета, не само за Англия и Северна. И звезди ще падат, това са метеори. Това са метеори, които ще падат с... Ще бъде дъжд от метеори. Звезди ще падат и силите, които са на небето, ще се разплакат. Това е разплащане. Някои казват, някои светии казват, че както земята се управлява от небесни сили, така и Луната, така и другите планети, така и звездите, всяка звезда, всяка планета си има някакъв ангел, който я контролира и я държи в точната си орбита. Нали, да се върти, ето, хиляди години не се променя. Нито състоянието, нито и така Господ ги окачил на нищо. И така някои предполагат или имат откровения, не знам, но това се проповядва, че ангели управляват Вселената и всяка планета и всяко слънце е под някакво влияние на духовните сили, на херовими и серафими. Тук пише бъдете будни, тук пише бдете. Това е дебдиме да се пазим от греха, както казвам. Бъдете будни, когато дойде изкушението, съблазнито да го отсечете. И още последно се връщам тук, когато мезоста, която, за, която говори пророк Даниил. Пророк Даниил пророкува за това, за войната в Израел и тези пророчества отнасят за войната в Израел на пророк Даниил. Да, това е за войната в Израел.
И също това, което миналия път говорихме, това е, още не е дошло това време, когато нали, имайте предвид, че тия неща, които миналия път ви ги казах, това са нещата, където на Яфет сировете са се засели. Обаче има преселение на народите, които са се размествали. 10 империи са съществували от Ной до сега. 10 империи. И тия империи са газали през нашата територия, през територията на Турция, през територията на Израел, през територията на Армения. Армения има преселение на тия народи. А това, което е описано в Езекиил, се отнася за заселването на синовете на Яфет. Заселването, един се заселва в Западен Сибир, един в Украина, един под Арарат, един в Иран, в Иран и Афганистан, там е един от синовете. А един е преминал през Арарат, през Армения и се заселил в източен Анадол. Но когато разгледах разселението на прабългарите, те също са били по същите места. По същите места е имало прабългари. Имало е прабългари на Волга, на Дон, на Кавказ, на Северен Сибир, някъде към Финландия, в Унгария, в Македония, в Италия. И сега никой не може да ме убеди мене. Сега казват, прабългарите са дошли от Памир и от планината Хиндукуш. Ами ако обратно, аз не вярвам, че Яфет, като е заседнал кораба, нали, на Араратските планини, Яфет не се е заселил в Памир, а се е заселил наблизо около Арарат. И всичките тия племена оттам са тръгнали и са отишли натам, а не са дошли от Памир, защото някои тия атеисти, които не приемат потопа, казват, че всички хора са дошли от Памир. Това не го вярвам. Дошли са от ковчега на Ной. Единият му син е Яфет, другият е Сим, другият е Хам. Едни са взели надолу по Африка. Сега някои си вярват, че е имало Антарктида и Хамовите синове Атлантида, т.е. Атлантида е потънала и Хамови синове са и индианците, дали, като тия Хамовите и така нататък. Но да кажем, той ще бъде българин, лъжа. Той ще бъде турчин, лъжа. Той ще бъде германец, лъжа. Лъжа. И то, което го говори, ще отговаря в съдния ден, че говори лъжи. За съжаление, ето виждаме ги тия големи проповедници, велики проповедници, той ще бъде турчин. Няма да бъде. Аз се басирам за едно кило кръв, че няма да бъде турчин. Защо? Защото е от Измаил. Защото е семит. Защото трябва да бъде от Яфет. Защото е семит. Защото турците са братовчеди на евреите. Те са братовчеди. Турците са от Измаил. От Аврамовото потомство. Ама не, те са от сина на рубинята, така е, от сина на рубинята. Обаче прочетете там, ще видите, беше ли Измаил прокълнат? Имаше ли проклятие върху? Защото ние си мислиме, че турци са прокълнати. Кога ще бъдат прокълнати? Ами когато почват да ритат срещу Бога. Ми гърците, нали, са християни. Защо сега ги раздруса едните и други? Защото има отстъпление. Защото Господ не се церемони. Ни с евреи, ни с
Семити ни са, но синовете на Хам са си под проклятие. Това са хананските племена, които бяха изтребени. Това е истината. Има ли други въпроси? Имаме време. Не се плашите, може да си кажете мнението и да кажете. Брат Петър, аз не съм съгласен с теб. Значи от Хам сега не може да се каже, че има. Моля? От Хам не може да се каже, че има потомци на Хам. Има. Е, как нема? Потомци пише къде са заселени. Тук ти казва, че те ханянските племена са били изтребени. Ама не са съвсем изтребени, защото Господ им каза да ги изтребат, обаче те не го послушаха и затова им каза, че ще си имат проблеми с тях и сега си имат проблеми. Филистимци, какви бяха там? Палестинци? Палестинци? Защото някой казал, че това палестинците произлизат от филистинци, ама не съм сигурен. От кои? Палестинците днешни, които създават проблемите най-много на евреите. Една част от тях, те са в Газа, които идват от Крит. Те идват от остров Крит. Там са се заселили на юг. Връзка с филистинците. Абе, това ни го казаха, понеже ние се препирахме в Израел. И аз им казвам, че палестинците са филистимци. Да. Те казват, една част да, но другата не са филистимци. А филистимците ме питат, откъде са? От района на Газа. А на района на Газа са се заселили. Но откъде са дошли? Викам, откъде са дошли, не знам. От остров Крит. От остров Крит. Апостол Павел пише, критяни са винаги мързеливи търбуси. Какви ги наричат? Лъжци! Лъжци и мързеливи търбуси. Мързеливи търбуси. Да говорим ли какви племена са мързеливи? Не искат да работят. Искат да крадат и да лъжат. И там е така, като и при нас, и някои племена са такива. Нема какво се заблуждава. И какво пише там Даниил? Какво ще искат човеците? Да ги смесат. Да смесат семити с, нали, синове на Яфет. Ще стане ли? Кажете да, нали сте чели Даниил? Ще стане ли? Ще се смесат ли? Ще се интегрират ли? Няма да се интегрират. Ето аз ви казвам, че няма да се. Защото така пише. Така пише. И той пита. Господ пита. Можете ли да направите сплав от желязо и кал? Не. Ще стане ли сплав? Не. Ма няма да стане. Абсолютно. Няма да стане. Няма да стане, колкото и да се опитват. Ще ги интегрираме. Интегрирайте ги, да видим колко ще ги интегрират. Няма да стане. Те са си прохълнати. Ще стане кога? Когато от сърце предадат живота си на Господ Исус Христос и умрат за рода си, за родовото си проклятие и бъдат осиновени от Господ Исус Христос, тогава ще станат християни. Кажи се. Само да питам, какво значи да заставаш пред лицето на Бога? Кое? Да застанеш пред лицето на Бога, какво значи? Лицето на Бога? Да заставаш. Пред лицето на Бога да застанеш. Какво значи? Застанеш в молитва и да си представиш, че стоиш пред лицето на Бога. А иначе Бог е огън пояждаш и там пред Негото лице не може да отидеш, защото ще изгориш. И сега, понеже майка ти ме попита за този Илия, пророк Илия и Моисей. Нали за Моисей се говори, че не се знае къде е гроба му и може би е възкръснал. А може би е взет. Некои считат, че той е грабнат като Енох и е взет и е при Бога. Нито Енох, нито Моисей, нито пророк Илия не могат да застанат в Божието присъствие с тия тела. Не могат. Ще изгорят. Затова те са
променени. Те са с прославени това. Те са променени. Освен това, разсъждавайте, ако сме с тия тела, ако те тримата са при Бога с тия тела, те трябва да ядат хляб, да пият вода и да кажа, че трябва да ходят и до туалетно. А в небето може и да става това? Не. Не може. Затова те са с прославени тела. Те са с прославени тела. Но пише, че ще дойдат Енох и Илия, двамата пророци. Ама дали ще бъдат Енох и Илия? Или ще бъдат с духа на Илия и на Енох? Кой беше Енох? Ходи по Бога. Ходи точно по Бога и Бог го взе. Това е Енох. Илия какъв беше? Божи пророк. Ревностен за Бога. И Господ и него го взе. И така на преображението, на планината, аз вярвам, че, те са се, че това не е видение, а те са вили с прославените си тела, които тримата апостоли ги видяха. И апостол Петър не знае какво говори. Господи, ми да направи тук четири седника, един за теб, един за пророк Илия, един за три седника. И тогава се чу глас от небето. Той е моя възлюблен син, в когото е моето благоволение, не го слушайте. И сега някои говорят, Бог Отец не е свидетелствал за сина си, свидетелствал е, много пъти е свидетелствал. А да застанеш пред лицето на Бога означава да си представиш, че си пред лицето на Бога и като се молиш, така да стоиш пред Него. И казвам ви, имаше един брат Данчо, един монах, когато го отровиха и излагаха, че се е самоубил. Той, преди да застане пред лицето на Бога в молитва, се изкъпваше и се обличаше в нови дрехи. И тогава заставаше пред Бога. И тогава почваше да се моли. Аз съм уходил на гости и каза, братя, в 6 часа имам правило. В 6 часа трябва да застана пред престола на Бога. А сега е 5. Аз трябва да се изкъпа, да се преоблича с нови дрехи, да застана, да помисля малко преди да призова името му. Това Иван Кръстачки каза, не бързайте да говорите много думи. Застанете и помислете пред кого стоите. Помислете, стойте малко. Представете си къде се намирате. А не, бър. Брат Петре, да. Ние не сме непрекъснато пред лицето на Бога. Господ е отбор и той непрекъснато ни вижда. Ние не само когато сме в молитва застанали, и ние по пътя може да вървим и пак да се превъзваме пред лицето на Бога. Ние сме непрекъснато контакт ние с Бога. А главата на църквата... Да, значи ние не сме с Бога в момента, а сме нещо да се отдалечили. Аз така си мисля. Глава на църквата е Христос и Неговият дух е в църквата. Ние стоиме в присъствието на Бог, на духа на Христос. Обаче не може дякон Стефан какво видя? Видях Исус да стои отдясно на силата. Коя е силата? Бог Отец. Бог Отец. Вярно е, Исус каза, че дойдем с Отца и ще направим жилище в сърцата ви. Как? Как ще влезнат в сърцата ни Твореца на Вселената? Чрез Словото си. Когато четеме това Слово, Неговото Слово влиза в сърцата ни и Неговия Дух вече е в нас. А всичко, което диша, живее и съществува, е пред Него. Е пред Него. Но това, което аз ви казвам, не слушам тия момичета, сега ще танцувам пред лицето на Бога. Ама ние четеме, че намира недостатъци в ангелите. Херовимите и серафимите треперат. Един херовим, ако махне така с ръката, ще унищожи.
Ние си мислиме, че това са некои балетни такива артисти и стоят пред лицето на Бога като човеци. Като човеци. Ние знаеме от писанието. Един ангел, прост ангел, един ангел унищожи 175 000 войници за една нощ на Сенахирим. За едно нощ ги изтреби. Един ангел. Ние нямаме представа какви са силите. А там се казва ангели, власти, сили и така нататък. И тия сили и тия власти ние се играеме с огън. И тъпчеме, дявола ритаме го, без да четеме словото, което ни предупреждава. Какво? Къде закъсваме? Така че целият свят е пред лицето на Бога. Но да застанеш пред лицето на Бога, това означава да си дадеш сметка пред кого стоиш и да си дадеш сметка какъв си и що си. И не да, ние винаги трябва да викаме и той ни чува. Той ни чува. Аз мога ли да питам нещо? Аз искам да питам нещо. Кажи, кажи. Като хвалиме Бога пред лицето на Бога ли сме? Моля? Като хвалиме Бога пред лицето на Бога ли сме? Да. Като хвалиме Бога. Ами пише там цялата земя да хвали Бога. Всичко, което диша, живее и съществува, да хвали Бога. И ние хвалиме Бога. Но цялата планета, какво е цялата планета? Подножие на нозете му. Подножие на нозете му. Това е. Да. Ева тук да не викам. Понеже стана въпрос за лицето на Бога. Много често се цитира този стих във 2 Летописи 7.14, сега ще го прочета. А и народът ми, който се нарича с моето име, се смири и се помоли и потърси лицето ми и се отвърна от нечистивите си пътища, тогава ще послушам от небето, ще проста греха и ще седя земята му. Значи тук и потърси лицето ми, значи къде се страваме тук. Видели сме пред лицето на Бога. Тук пише, че ако народ потърси лицето ми, значи трябва да търсим лицето. Той ни вижда Господ, ама трябва да си да го търсим. Няма спорен, брат Петър ще каже. Ама как ще видим лицето му, аз вики? Не покаяли ли ми са, ако потърсам лицето на Бога? Тук става въпрос, както ти го четеш, нали? За тези, които не са се покаяли, ако потърсам Бога. Точно така е да се покаяме, като говориме, търсиме Бога и му казваме, че сме грешници и да се измили над нас. Това търсиме лицето, а не да го видиме. Покажи ми се, какво каза Филип? Учителю, покажи ни отца и достатъчно ли? И той искаше да види лицето на Бога. Филипе, толкова време съм с вас, не си ли ми видял? Който е видял мене, видял отца. За какво става дума? За характера на Бога. За това какъв е Бог? Какъв е Бог? Но ние четеме след това в Откровение за Исус. Какъв е? Огнен пламък. Но взете му като огнен пламък. Да, кажи, брат. Ами, за да върша. Казва, че това се отнася за народ, който се нарича с моето име. Това са християни. Те трябва да търсят лицето на Бога. Трябва да потърсят лицето на Бога и да се върнат от лошите си пътища. А не само да търсят лицето му, ето сега се каза, чрез, нали, като се молихме първата молитва, събравих точно как беше на Панчо. Господи, прости ни греховете, очисти ни от всяка неправда. Панчо, помниш ли какво се каза? Очистваме и греховете и вие продължавате пак да грешите. Латерна. А? Латерна ми се види. Латерна и продължавате да грешите. И вие пак си грешите. Ние се молим. И на други ден същите грехове. А Господ какво казва? И оставят греховете. Тогава ще ги чу.
Ако не ги повтарят, днеска вършим също, утре пак. Сега, съжалявам, че трябва да говоря на това въпрос, но трябва да се говори. Идват дома, една сестра, един брат се води, има проблеми, нощно време не мога да спи, нападате разни дяволи. Семейна ли сте? Не съм. Имате ли си приятел? Да, с него си живееме като мъж и жена. Еми оттам са ви проблемите. Ами идете, се узаконете бе хора, турете по един подпис там, узаконете се, венчайте се, Бог ще ви благослови. Ама той не иска. Еми като не иска, нощно време ще те газат вампирите и ще мъчат. Това е. И последно... И след два дена ми се обажда това брат, ето. Абе, оная сестра, дето идвахме, вече подписаха и ще правят сватба. Е, това е, Господ ще ви благослови. Защо трябва да... Да идвате тук да се молим и... На другия ден пак сте в грях. Пак при... Ама Господ за един подпис ли? Да, за един подпис. За един подпис. Други пък, за да се нагласят, вика, едно време не е имало сватби. Имало е. Исус къде беше? В Кана Галилейска. На кого беше там? Ми на сватба беше. Исус беше на сватба в Кана Галилейска. Не е имало сватби едно време. Кой ви каза, че не е имало сватба? Да си нагласим нещата, как на нас ни уйдисват. Ма нема да стане, не мога да ги нагласим. Не може. Последно, а мисълта ми е, че на този въпрос, как да търсим, ще излезе лицето на Бога, аз го зададох на един човек, пастър, няма, поне го няма тук, и той ми каза, като идваме в църквата, защото, ти го каза преди малко, църквата, двама или трима, Матей 18:19, събрани в мое име и аз съм между тях. Това ми отговори, така съм го пел. Така е. Преди всичко в църквата, но може и сам. В къде? В Кришната стаичка. Там, в Кришната стаичка, можеш да потърсиш лицето на Бога. И да се покаем, да си кажем греховете, да си кажем болката, да се молим за нашите близки, да се молим за роднините. Брат Петър, може ли едно обличение да почета от една християнска? Да, кажи. От една християнска книга, която е направил впечатление. Дори с гръб, ние пак стоим пред Бога. Дори с гръб. Ние пак стоим пред Бога. Ама няма как да заставим с гръб, той е на всеки. Бележка. Падна на земята. И с гръб да сме пак срещу него. Дали на изток, дали на... Това е, защото едни читат, че ако са на изток, те са с лицето на Бога. И ако се молят на запад, значи съм обърнал и гръб. Но то не е така, той е на запад и на изток, и на юг, и на север, той е на всеки. Моля ви да подкрепим сестра Йонка в молитва към Бога да си намери още един човек на работа в магазина и за бързо възстановяването операцията на Хосам. Амин. Добре, някоя сестра, която може да работи такава работа, се обади на Йонка. Господи Исусе, благодаря ти от все сърце за неизмеримата ти милост. О, неизмерима милост, можеш ли всичко да простиш? Можеш ти обилна радост, сладък мир да ми дариш? Може, нали? Вярвате ли, че може? Може. Слава, слава, слава на името ти, Господи Исусе, Спасителю мой, пастирю мой, амин, амин, сестра в Господа. Ето това е благодарствена молитва. За покаяние на управниците ми в МОН и за въвеждане вероучение в детските градини и училищата, единственият начин за разрешаване на проблемите с агресията сред децата и младежите. Амин. И слава в Господа. Слава, слава на името ти, Господи Исусе. Амин. Така е. Това е спасението. Сега те мъдруват, какво ли да направят децата, какви да ги учат, какво да ги учат. Кой да ги правите, те са си диви.
Защо? Защото не са кръстени. Знаете ли, има един пастирки син. Баща му е много известен пастир в провинцията. И понеже сина му не е кръстен, а вече на 30 години, и прави поразии където мине. И прави баща си заразил. Защо? Защото не иска да го кръсти. Защото той е убеден и той е казал баща му, ако той иска сина ми да вярва, да вярва. Ако иска да се кръсти, да се кръсти. Ако иска да не вярва, да не вярва. Е, къв е този баща, бе? Ма ти говориш на народа да вярва, а на сина ти казва, ако искаш да вярва. Ако иска да вярва. И прави катастрофа след катастрофа. Защото такова е неговото учение. Да стане пълнолетен и ако иска да се кръсти, и ако иска да вярва. А той не иска. Докато е бил малък, е искал да вярва, сега вече не иска. Сега по-му харесва да не вярва. Понеделник ми предстои операция. Мило за Георги. Имам проблем с белия дроб и сърцето. Мило за Златка. За дете Михаела. За покаяние на моите деца и тяхните семейства. Амин. За покаяние на Станимир от Мариана. За отказване от цигарите и от алкохола на Филио. А Филио иска ли или не иска? Ако иска, ще стане. Ако не иска, няма да стане. Брати и сестри, предстои представам нуждата пред нашия Спасител Господ Исус Христос за съпруга на една моя сестра, Господа Йовица, за покаяние и целение на краката му. Амин. Да се молиме за съпруга на сестра Виолета, Валю. Е катастрофирал с колелото си и си е натрошил краката. Но понеже той пие, сега като са му били тия някакви инжекции, изпаднал в делириум, казват, и е почнал да блъска, да троши там. Те са му вързали крака да стои така, нали, с неко въже, той се откачил. Господ да го докосне, да го промени. Затова внимавайте и когато колоездачите, от едно спъване с колелото си е счупил кръка. Помилвай ни Господи Христе за мир в България, за мир в моя град София, за мир в моя дом. Амин! Брат Христо казва, няма мир за нечестивите. За мир в моето сърце. Обаче ние ще се молим за мир. За сърцата ни, в домовете ни, в църквата ни. Ако повече от народа се моли за мир, а и апостол Павел винаги посланията пише благодат и мир на вас. И казва, молете се за мир в Йерусалим. Брати и сестри, да се помолим и за сестра Добринка за пълно възстановяване след прекаран инсулт. Сестра в Господа, милост за сестра Добринка. Амин. И това е Добринка сигурно на Георги, нали? Кой е дал бележка? Бог да доведе до покаяние работодателите на моя син Николай, които не му дават почивка и заплата на време. Сестра Роси. Сестра Росица, работодателите се правят на разсеяни. Ще дойде време и ще каже Господ, ето заплатите, от които лишихте работниците, викат към мен. Благодаря на Бог, брати и сестри, да ме освободи от болката, която имах. Че ме освободи от болката, която имах. Слава на името му, сестра в Господа. Амин.
Слава на Бог! Брати и сестри, моля, помолете се за съпруга на Станислав, болен е от жълтеница. За съпругата си го. Ема болен. За съпруга ми. А, за съпругата ми. Моля, помолете се за съпругата ми. Точка. Станислав. Ема, тук пише болен. Болен. Мъжът е болен, не съпруга. Кой е болен? Мъжът ми, Станислав. А, съпругата му пише бележката. Болен е от жълтеница Станислав. Господ да го помилва, да и цари черния дроб. Господ да го помилва. Благодаря ви, сестра Мария. Ще се молим за Станислав. Други нужди има ли? Аз искам да благодаря на Бога за Николай. Промени ли си? Николай остана с цигарите, друго няма, кара си колата. Искам Господ да му даде отвращение към цигарите и да го върне църквата. Амин. И за мен тук ме боли много, много силно ме боли ръката и рамото, плюс другите неща. Ще се молим и за старцетска, за ръката и... Амин. Благодаря на Бога, всеки ден ме защитава, всеки ден ме направлява. Но сега искам да представя друга нужда. Днеска ми се обади Краси, на която трябва да направят операция в окото. Доколкото знам, тя ми каза, че операцията е била определена сега за 1 август. Обаче, лекарът сега и казва, че още 70 лева не достига, трябва да има, за да... 70? Да, още 70 лева. И тя ме помоли, ако ние тук братите и сестрите... Еми, ако има някой момент, но аз нямам, обещал съм на... Просто... А да събереме се кой колкото може. Да. Кажи, сестра, здравей. Аз искам да благодаря на нашия Господ за много голямата милост, която е показал към моя най-голям внук. Карала една вечер мотор, то с много голяма скорост, 100 км, 120 ли. И пада, обаче Бог не позволява никакво натъркване, щупване, само ползване. Само запазва живота му, жив и здрав. Благословено да бъде името му. Любо ли? Не, не, не. А, друг? Братче Георги, братче. Георги. Там една ръка си види. Данилка иска да кажа. Нищо е. Георги, я ви се трябва, искам да благодаря на Бога. При качването на трамвая за гори, вратата се затваря автоматично и аз падам назад. Тук много близко си бех от бордюра, но благодаря на Бога, че нищо не постарава. Не постара за нищо. Благодаря, че ме запас. И слава на Бога. Беше опасно на бордюра глава. Жив Господ. Сестра Крушка. И аз ще искам да благодаря на Бога за всичко, което е извършил живота ми. И благодаря на Бога, че ме доведе в тази църква. И като чуя от устата на брат Пешо, той е Бог говори, къде бъркам и греша, аз бързам да се поправя, братя и сестри, защото много неща не знаем. И слава на Бога, че чрез Словото ме обожава Господ. Но така имам в сърцето си тъга за моите деца, на сина ми, на дъщеря ми и съпруга ми не идва на църква, даже той ги настройва против мен. И благодаря на Бога, че ми дава сили да издържам. Да, защото аз знам, че тялото не е той. Мъжът ми идва
Бога, тръгвам към Него в името на Исус. И той е така потягал ръка и той е създадал и да вика, че ще ме бие, не знам какво, обаче аз смело тръгвам в името на Исус към Него и протягам ръка и той бяга. Слава на Бога! Ами иначе няма как, ако той е премазан като брат Пламен, ако му лови, ще се пребие. Може би да се даже пребие. Обаче Господ ме пази, слава на Бога, жива съм. И за семейството на всички брати и сестри, да се молим Бог да покаже Исус към тях. Грешните са, обаче са се покаят. Да ги привлича и да ги води към покаяние. Моя телефон. Братка си. Една бележка сме пропуснали. Ръкнала е. Благодаря на Бога, брати и сестри, Бог ме освободи от болката, която имах. Слава на името му, ваша сестра. Амин. Добре, на благодарствена. Искам и аз да благодаря. Кажи сега. Искам да благодаря на Бога, че той наистина винаги се грижи за нас. Чувам молитвите ми. През седмицата една сутрин се събуди с страшен световъртеж, повръщане, разстройство и дошко бях много зле. И се обадих на сестри, моя вярна сестри, и се молихме цял ден. И благодаря на Бога, той ме освободи. Утре ден бях на работа и все едно нищо не нямаше. Слава на Бога и още да благодаря. Бях представила нуждата за дъщеря ми, беше на екскурзия с нейна приятелка. И благодаря на Бога, живи и здрави се върнаха. Но същата вечер, когато трябваше да се приземат, имаше заплаха от бомба. И беше затворено летището, но благодаря, че Бог не допусна да разбера тази информация, за да не се притесна и разбрах чак когато се прибрал вкъщи и благодаря му още веднъж. И ми слава на Бога за всичко да му благодарим и когато пътуваме, и когато пътуват наши близки, молете се Господ да ги пази. Кажи се. Те песни на Поп Исус Христос, можеш ли да ги кажеш? Търпение малко. А? Търпение казвам на народа, нещо ще ни прочетеш. Да, написала съм две песни на Поп Исус Христос, като искам да го послабя. Само ще ги прочитая, защото няма глас. Щом Исус Христос минава, цветята разтърпява. Утрето настава, слънцето изгрява. Болката минава и той ни спасява. Исус Христос ми твори, път в небеса. Вечно да се радва моята душа. Искам да живея в далечната страна, там где обитава моя Бог Исус Христос. Да играя като девиз, да пея, да се веселя за моя Бог Исус Христос от Назарет. Амин. Амин. И това. Още ли има? Още ли има? Да. Слънце на правда сети, светлият пустиня сети. Пазиш ме от пекте силен вятър, чаша горчива ти изпи. О, Исусе Назарянина, аз те обичам с цялото сърце. Свят, свят си ти, силен и мощен си, Господи. О, Исусе от Назарет, на Тебе подавам слава и чест. Амин. Амин. Обаче има едно условие си. Ако ме любите, какво ще правите? Ще пазите заповед. Не който ми вика Господи, Господи, а който пази моите заповеди. Той, който ме люби. Сестра Елена. Искам да благодаря на Бога, че преди малко повече от две седмици падна. Е така по лице и благодаря на Бога върви си изследване, защото имах само Бог и няма счудено, няма нищо. С моята надежда благодаря. Ами аз благодаря на Бога, че е върху
крака ми падна едно желязо, много тежко. Тук върху, аз бех бос, изглежда ми е чупено само малкото, не малкото, а това до него, че можеше да бъде много повече. Ама аз съм си виновен, защото аз усещах, че Святия Дух казва, не се качвай на покрива. Сега е 34 градуса, ама аз казвам, какво значение има, Господ ще му пази. Не се качвай на покрива. И отивам да взема там нещо от това и като воднах едно желоди, то на края. Праз! И не можах да се кача на покрива. Разбирате ли какви сме? Непослушни. И оттам си патим, защото не сме послушни. Живи, брат. Извинявайте, че на това ми гледа времето, само набързо да кажа. Вчера, като останах и взех ключовете да пусна кучето навън и да се разхожда, и пусна го и после да започнем да поливам домата. И така спях цял час навън. Прибрах се вътре и край не може да си намеря ключовете. И почвам да мисля, дали съм навънка, дали съм ги донесла вътре, навсекъде търсих и навънка, и навътре, и никъде ги няма. Но така казах, Господи, искам сега да ме насочиш и право при тях да отида. Аз кога къде съм навънка, ли си къде си, къде съм ги оставила, нека да подбора. Не знам. И като излизам навънка по пътеката, и може си представите, закачала съм ги под теркера на къщата отдолу, където аз не ги виждам. Няма да ги видиш. И отивам и точно Господ ми дава да погледна там. Там. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Ето къде за ми си видел. Опитвайте, когато забравите нещо, много пъти. Аз съм забрал и ключове, и други работи, и Господ ме насочва там. Търся, виждам, че не мога и накрая, Господи, моля ти се, и ме насочи, точно там. А, добре, някой друг да предложи нужда, кажи, брат. Аз казах тук малко, бехме малко хора, пред всички трябва да кажа, че и не смъртния грех си е грех. Един път следващо ми се налага да кормувам и в това слънце, вместо на къси си тъни, карам да говорите. Да не се изтушава по млако и кружките горят. И накратко спираме така и не гледа такъв не първа малост. Вика, виждам, че си отруден човек, ама не мога да ти проста. Значи, човека на закона иска да ми прости за тази дребна простъпка, обаче камерата, викате, е снимала и трябва сега поне някакво малко да такова. И как се... Аз не знае какво това значи глоба си свек, сега знам вече. Просто пишат ти глобата на една картийка ми дадат и сега трябва да плата само 10 лева. Викам, до година ще ги плащам. Мисълта ми е, че непослушни Господ да не дава. Спазвайте правилата за движение. И в най-дребното. Аз мисля, че това да караш на къси или на тъпи, да не караш, значи не го смятам за смъртен грях, ама при Бога си е грях, а закона си е закон, при него простка няма. Ето, човека на закона иска да ми прости, ама не може, защото камерата не прощава. Това е положението. Благодаря на Бога, че все пак вложи милост сърцето на човека, че да не е по-голяма глобата. И предлагам нуждите моите, Господ ги знае, се молихме. Три основни нужди ми казвам да ги предлагам. Покаяне на народа, освобождение от духа на Антихриста и защита на беззащитните. Къде е сестра Мария? Ето е тук. Господ да скри тия грабители, ето ограбват такива като нея, които искат да грабват. Да ги разкрие и нас да ни защити, защото те имат безсмъртни души да ги доведе в покаяние. Амин. И сестра Здравка също. И на сестра ми се обадили, обаче дъщеря ти е Пирогов, не знам какво е тя ми казал. Ей, ще горите в ада, ще горите в огъня в ада. И те почнаха да кълнат там и да псуват. И затвориха телефона и нищо. Бъде им се плашете, ама все пак обадете се полицията, ако имате тая възможност. Но за съжаление, се оказва, че и в полицията имат хора. За съжаление. Господ... Има хора и в парламент.
И парламента имат хора, не само полицията. И даже и парламент. Затова не се хвалете, че имате много пари, че имате, че сте спечелили милиона. Решението ни е тук, защитата ни е тук. Така. Един свещеник казва, действителен случай, превишил скоростта и катаржията го спира и казва, ама ние бързахме за едно погребение. Бавно бързайте, дядо попе. Ама моля ви се, бе, пусти ни, бе. Не мога, аз искам да ви пусна, обаче закона не дава. Е, добре. Ти си полицай, за да наказваш, а аз съм свещеник да прощавам. А полицай е казал, дядо попе, закона наказва и Господ прощава. Аз не те наказвам, закона те наказва. И не ти, а Господ прощава. Това го казва един свещеник. И казва, катаршията е прав. Нарушаваме закона и после, ама моля ти се. Ви моля ти се, ама... Е, мен много пъти са ме схващали в нарушение, минавал съм на червено. На каква светлина мина? Викам на жълто. Сигурен ли си? Ами сигурен съм. На жълто и даде газ, нали? Като иде, че жълто газ и мина. Ама докато мина, що свена на червено? И как трябва, като видиш, че наближава жълто, какво трябва да направиш? Да дадеш газ ли? Не викам да пусна гъста и да намаля скоростта. Е, така ли направи? Не съм. Е, какво да те правя? Ми пусни ме. Помилвай ме. Той, айде, помилвахте. Влизам с 70 км в Саранци. С колко км влезна в селото? Викам с 70. А с колко трябва да влезеш? С 50. Е, защо с 70? Еми... Абе, да си първа младост да бързаш. Нали ме гледа колко съм първа младост? Абе, младеще, ти къде се разбързал? Еми, така беше, да не губа инерцията и познах се 70. Какво те прася? Еми, да ме помилваш. Айде, прощавам ти, заминавай. Поискаш да ти прости, да ти помилва и той те помилва. Ако почне да се оправдавам, аз не съм виновен. Не си ли виновен? Айде. Щом не си виновен, режи ти това. Сега вече са с камери и дискът не мога да ви пусна. Така е. Имах един колега, Гошо Белята, правеше много бели и като го хванат, че е направил беля, той застава пред директорите и вика, виновен съм, направи го, греших, ако искате обесете ви. И те го пускат. Ако почне да се препираш и да кажа, не съм виновен, ще му отрежат глава. Но, да не последвате моя пример да влизате в населени места с 70 км. Влизайте си с 50 км, за да ви е мирна главата. Добре. Спазвайте закона. Да? Да се помолим за едно момиче, Мирела, за работа. За работа. Ма как се казва? Мирела. Мирела? Мирела. За работа. 20 годишна. Дай Боже да си намери работа и за Йонка да си намери другарка. Ами ето я. Мирела, може ли да продава? Ами питай, може ето на Йонка да се обади, търсят едно младо момиче, което да може да продава. Дали? В магазин, плод зеленчук. Кази старале. Да помолим за сина ми Кирил за хазарта. Хазарта, да. Демон. Да го освободи Бог от този демон. Ами добре да се изправим. Господи, ти чу всичките тия белешки. Ние ги представяме пред Теб като писмени молби и молим Те да ги разгледаш, Исусе, и да издадеш заповед от небето, да се разрешат всички проблеми на тия наши брати и сестри. Ние Те молим и за тия, които не са предложени, да ги помилваш, като тази жена Мирела, да си намери работа,
като Николай да бъде освободен от цигарите, като Кирил да бъде освободен от хазарта. Молим те за Петя, Господи, да се назначи правилното лечение, защото има някакво колебание между различни специалисти. Не допускай да вземе връх неправилната диагноза, неправилното лечение. Ти контролираш всичко в този свят и лекарите са в твоите ръце и затова те молим и за Петя да бъде назначено правилното лечение, Господи, и окото й, и коляното й да бъдат изцерени и тя да бъде здрава. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, Господи. Молим те за Цвета. Ето тя има подобрение с краката. Нейния син се обади сутринта. Молили сме се за нея, може би миналата събота. Сега отново те молим тази жена Цвета, която ние не познаваме. Но нейният син не вярваше и на основание вярата на сина й, ти да се смилиш над нея и да изцелиш краката й. Молим те за всички наши сънародници, които са пръснати по целия свят, които са в Гърция, ако има там на тия острови, в Турция, и са се изплашили, нека това да им бъде, Господи, за покаяние, да се свестат, да се опомнат, защото ето така, в който миг не очакваме, може да дойде и да ни грабне врага. Затова молим те, помагай ни винаги да бъдем будни. И винаги и навсякъде с теб да бъдем, Господи. България ли сме, в чужбина ли сме, ти бъди с нас и ние да бъдем с теб. Молим те за всички други наши сънародници, които работят по чужбина. Молим те за Красимир. Благодарим ти, че той се устроил, започнал и да свиква с работата в Швеция. Молим те за Георгия, който замина за Финландия. Пади с него да свикне и там с работата да се устрои. И за всички други наши сънародници в Америка, Канада, в Франция, в Германия, в Лондон, Хавина, Васко и Петко, и баща им, майки ми, сестра им в Англия. Господи, пази ги, помагай ги, изцерявай ги, укрепай здравето и силите им. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Алилуя! Слава тебе, Господи! Простирай ръцете си върху нашите сънародници. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Там, където са, дори сина на сестра Мария в Австралия и там в далечна Австралия. Го благодари, благослови и помилвай. Молим ти сега за брата на сестра Цонка, Иван. Молим ти за пълно божествено изцерение и освободи го от робството и от идолите. Амин, Боже. На книгите и другите предмети, които си е натрупал в къщата. Също те молим за сестра Здравка, помогни да изфърли тия книги от мазето и от къщата й. И тия идоли, за които и ти даде видение, души святи, чрез брат Христо, че трябва да слезне надолу по едни столби в мазето и да си очисти мазето. Молим те и всички ние, и аз, и всички останали да очистим домовете си от всички крадени неща, от всички сатанински неща, от всички книги сатанински и богохулни. Господи, отваряй ни очите и помагай ни да очистим домовете си. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, Боже, говори на този народ. Молим те, Господи, отвори сърцата на нашите роднини по плът. Привличай ги към себе си, души святи, и води ги под ножито на Христовия кръст. Господи, опази църквата си от нахлуващите от запад и от изток ереси. Молим те, Боже, дръж църквата си в чистота, святост и в пълнотата на Евангелието. Алилуя, слава да бъде на името ти. Сега те молим, души святи мили, от глава на глава, от сърце на сърце. И със силата на изцерението в Исус Христовото име и със силата на освобождението в Исусовото име. Изцерявай болни и страдащи, освобождавай насилваните от дявола, утешавай у нея, които имат нужда от утешение.
Изобличавай ония, които имат нужда от изобличение. Амин. Сега изцелявай, премахвай болки в ушите, в очите. Премахвай главоболия, изцелявай трахеи, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай панкреаси, изцелявай тумори, изцелявай ракови образования, стопявай, умъртвявай ракови образования и развързвай уния, които са насилвани от дявола. Изцелявай жлъчки и черни дробове, изцелявай бъбръци, изцелявай генитали, изцелявай кожни заболявания, изцелявай артрити, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай, Господи, сърца, изцелявай кръвоносни съдове, изцелявай леболия. Молиме те, изцелявай и левкемия. Алилуя, слава да бъде Риби. Милост, Господи, за Твоя народ. Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. И това става чрез името и достоинството на нашия Господ Исус Христос по действието на Святия Божий Дух. Амин. Господи, да излезе заповед от престола на Бога за изцеляването, за възстановяването на всичките, които беха прочетени и представени писмено пред Божия престол, а и за тия, които сега са представени, и за тия, които сега очакват да бъдат изцелени. Докосни ги, развържи ги, цели ги, помилвай ги. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за Твоя народ. Милост за Мария, милост за Иван, милост за Розалия, милост за Цонка и нейния дом и род, милост за Елия, милост за Антонио, милост за Антуанет, милост за Иво, алилуя, милост за Димитър, Господи, милост за Павел, развържи, освободи и цели, милост за Калинка, нейните близки роднини, милост за Цветелина, освободи от депресията, Господи, милост, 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 Господи, мини от глава на глава сега и помилвай ни, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда и сили ни дай в борбата срещу греха, да отсичаме, да отричаме, да бъдеме бодни и трезвени, да не се подхлъзваме по хитростите на лукавия. Слава Тебе, алилуя! Молим Те, Господи, опази ни от синовете на лукавия, от чадата на лукавия. И молим Те, ония, които служат на лукавия и са роднини на Твоите синове и дъщери, дай им да се свестят, да се опомнят като блудния син, да се опомнят, да се свестят и да се върнат при Тебе. Помилвай ни, Господи, с нас и в нас остани. Молим Те за всяка тайна молитва, която е принесена на това място, за всяка мисъл обърната към Теб. Чуй, Господи, от небето и изпълни молитвите на сестрите и братята, който виждаш на тайно и виждаш отдалече, и радостта им да бъде пълна. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме наши длъжници, и не ни въвежда изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и сила.
силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Средочител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един от Същен с Отца, и чрез Словото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение се влезе в небесата и се въплатил от Духа Святия и взела мнение и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе повелеван и възкръсна в третия ден по изчитанията и се възнесе на небесата и седи отясно от Отца и пак ще дойде слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има края и в Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, влагаме на вона тези дрехи, които символизират телата на наши брати и сестри, на роднини на Твоя народ. И ние те молим, Господи, да ги осветиш, да ги помажеш с Твоето присъствие и да ги придружаваш души святи, когато бъдат положени върху телата им. Да се разпръснат всички болестни, зли, нечисти духове от телата им. Когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата на болни, на страдащи хора, заповядваме ви, болестни духове, да напуснете душите им, духовете им и телата им и да отидете там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте и не увреждайте други души. В раните на Исус те са изцерени. Амин. Да не бутнеш ти. Опа, парната ключа. Живо. Ако има видение, ако има видение, да бъдат на слава Божия. За нечестивите работодатели, знаете, че в съда прокурора има един чук и когато произнесе присъдата, удряте с чука. Не прокурора, съдя. И съдията, който е. Правозащитния орган, ай. Е, такъв чук видях, който удари. Еми, ще има. Да му правят сметката. За Николай. Ники. На Тецка. Виждам военен американски джип. Не знам какво ще рече. Тебе да мисли да става военен. Не. И тогава войник на Бога. Да, не може. Дай Боже да стане войник на Боже. За брат Христов. Виждам черен официален файтон.
Аз от тия файтони в Австрия съм виждал, разхождат по главния булевард туристи. Само че той няма да поне. Приемаме файтона и търсим ги. За Петя, не знам на кое коляно е проблем. Мисля, че е на дясното. На дясното. Е, аз виждам в лявото коляно забита стрела. Забита стрела? Да. В лявото коляно. Ами трябва да се молим за разрушаване на магиосничество, защото има някакво проклятие. Добре. За земетресенията. Чувам две думи, още ще има. То се знае, че ще има. Няма начин да не. За Георги, който работи в Финландия, виждам едномоторен самолет да лети в небето. Молитвите се чуват. Неговата съпруга го напусна и стана пастирка. Аз не знам как ги приемат напуснати и разведени за пастирки, ама те си знам. И в методистката църква ръкоположиха пастирката, така. Не в страшно. Това се чудиш. Добре. Та дори на мисионера, който е южно кореец, един път жена му тръгна да проповядва и аз се запуших ушите и си покрих главата, но не слушах. Така, когато говорихме молитвата Отче наш, точно когато каза хлябът наш насъщни, дай го нам днес, виждам един мъж с лудийска пушка се тели, обаче не стреля. Не знам какво ще рече. Ние малко сме го научили Отче наш неправилно, защото поне в моята Библия е така. Отче наш, който си на небесата, да дойде какво? Име Твоето име. Твоето име. Да бъде слава на Твое. Да дойде Твое. Да, ударението на Него. А ние сме го научили да си слави името, името Твое. Първото името и обратно фактически се му. Специално за тия три думи. Твоето Царство. Твоето Царство. Твоето Царство. А ударението за да бъде на славата, името и волята. А на Твоето. Така и за дрехите виждаме едно Христово разпятие. Какво? Христово разпятие за дрехите. Дрехите да се покаят, на които занасяте, защото това е допуснато страдание, за да се покаят. Иначе те няма да се покаят. Господ допуска, това е милост. Нали? Има такова учение сега, че всички болести, страдания, наказания са от дявола. И че християнина трябва да мисли само положително, той не трябва да се препъва, той не трябва да страда, той не трябва да боледува, той... Обаче, така, ако е в съвършена чистота пред Бога, като е нов. Обаче, като почне да криви на лево и на дясно, и Бог допуска да се спане, да падне. Бог допуска, казва там в Йов. Господ предупреждава един път, втори път, трети път. Човеците не внимават. И тогава какво казва? Бог, не дявол, Бог допуска болест. Допуска болест, за да се свестат, да се събудат, за да ги спаси от поражение с меч или да ги спаси от гроба. Затова го допуска. Някой път може да стане така да се разболееш, да не се качиш на самолета, за да не катастрофираш. Бог брат, Пешо, така, има ли друг? Брат Пешо, да се помолим за Варю, на сестра Виолета. Да се помолим за Варю. За кой? За Варю, на сестра Виолета. Не се молихме за Варю, за краката. Айде наведете гледа. Да, молим за Варю. Господи, молим Ти за Валентин. Той изповядал, ходил и на църква, но се отклонява, защото лукавия го вързва с алкохола и много често се напива
И неговата съпруга плаче и вика към тебе. И сега той е с потрошени крака, да я те волиме, Господи, да го освободиш първо от този демон на алкохолизъм, който прече на неговите царени. И раните му, и костите му да зараснат правилно и да няма никакво осложнение да ходи, да тича и да казва, както четеме в Йов. Грешил съм, кривил съм пътищата Господни, но не ми е въздадено според делата ми. Ето, жив и здрав съм. Амин. Антонио. Вятърна мелница, но много бързо се въртеше перката, то като самолет се едно, така. Ами върти го, лукая го, върти така на пръста си. И... ту вярва, ту не вярва, ту... За дрехите, може би като Панчо се потвърждава, дали така го мисля аз. Ти се молиш за дрехите и аз виждам ти като силует. Но знам, че си ти, моли се и пред теб е една чаша. Чашата е пълна, е толкова малко, а с някаква жълта течност. Жълта е никъл, като уиски, нещо такова. Да. И аз разсъждавам, викам, ами може би това е, нали, тия хора са, нали, пият някаква чаша, нещо подобно като на Панчо. Може Бог допуска да изпият някаква чаша. Някаква чаша, да. Така мисля аз. Минават през изпитания. Исус казва на Яков, не на Яков, на Йоан. Чашата, която ми дава Отец, да не я ли пия? И те, а можете ли да се кръстите с кръщението, с която аз се кръщавам? Може. А можете ли да пиете чашата, която? Може. Добре, ще пиете и чашата, и кръщението, ще се кръстите, но да дам някой да седне отляво и отдясно, това не мога да ви дам, защото там ще седнат ония, за които е приготвен. Отляво на Исус е Бог Отец. А Йоан иска там да седне, на мястото на Бог Отец. Добре, друг, има ли някой? Някакво откровение, видение? Въпрос, нещо, запитам. Добре, да си изправим и да завършим. Ако има дрехи, да не ги забравите. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С народа ни. Амин. Църквата на Господ Иисус Христос в България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.
Да ни благослови. Аминь.